Não, porque eu tinha pra lá. Човека тръгна го каза. Градинките на селото да ги направи. Тя чака къде ще и? Тя сега там, първа, първа мучика. Не знам, прави клип, ме си изгоди. Тя е жаби. Майката, но не дай им се върх пред мен. Цветенци по цветенци. Да ми дай това прави нашим пътам. Е, гледай, гледай, направо като божурето идвале. Много красиво. Ей, това заснеме и това пъстричко до тук. И оно е много интересно. Съм заснел, бе, майко. Оня ли минава с... Наред. Ты не рассказывай.
Трябва да намерили някакви готини неща, дето ние не сме ги намерили още. Няма готини. Отивам на кактусите вече. Той ли беше градината? Тук, само че не съм бил тук никога. Не само това, бе, той има още. Той има водопади и какво има. Снимал съм всичко. Чак ме омръзва. Ми къде надолу, ай давай. Просто не ми се чакат. Това е най-готиното. Какво има? Да, ще спавам. Ти сега загубихте нашите подкнижки, нали? Я ги търсим. Давай.
виждаш. Е, те са си че е зелен. Виждаш, да, ми хвърт. Уйте се една накъде. Не съм дай Боже, я те има на много места. Повтарят се. Четах някакви там билки и бяха много билки. Билки ти слад на рандом. Те могат, каквото си искат да напишат. Изглежда истинска на телефона. Да. Засними към това. Каза, че изглежда истинска на телефона. Телефон изглежда Но това все така, че им пишем имената.